Добре, моля те, спомена за FTX. Mm-hmm. Кажи ми от 2010 година, когато две пици бяха закупени с близо 10 000 биткоина, до проблема с FTX, какво се случи за този период от време? Какво стана с крипто, биткоин и блокчейна? Случи се това, че крипто по принцип като ресурс, по-голямата част от крипто е ограничено по някакъв начин. Биткоин има максимално голямо количество койни, които могат да се произведат, 21 милиона. Това е supply, за който всички говорят. Точно така. Ethereum от своя страна пък много бавно добавя нови стотинки в системата. И вече напоследък с новите алгоритми, които са добавили, част от тях се горят с цел да се намали общия обем, общия supply, който има. Това, което се случи е, че просто повече хора видяха някакъв потенциал в технологията, която в интерес на истината не е само за финансови операции. Тя има много плюсово от гледна точка на това, че историята в нея не може да бъде коригирана. Това ти предоставя доста голяма прозрачност в много неща. Представи си едно гласуване, което веднъж като си гласувал не могат да отидат да ти коригират гласуването. Да. Разбира се, сме доста далеч от една идилия, където гласуването се случва в блокчейн и всички участници в обществото имат равен достъп до този блокчейн. Но идеята е, че има много ползи. И много хора видяха тези ползи. Разбира се, и много хора видяха чисто спекулацията в 2017-2018 година, тези върхове и после корекция на биткоина в случай. То е просто нов пазар. Да. И тези върхове и спадове са съвсем нормални. Те са понякога са нормални в нормалния стоков пазар. Netflix портфолиото ми може да потвърди същите скокове и падения, реално каквито и биткоин прави. Просто това, което се случи е, че повече участници се включиха, отколкото имаше свободен запас, тъй като всъщност голяма част от биткоините са загубени за винаги, тъй като в на ранния период на биткоин много хора придобиха огромно количество биткоин за много малко усилие. И тези ключове, които са ти достъп, много хора ги загубиха. Просто защото решил си да си смениш лаптопа и изхвърляш стария на букука. Даже имаше една история преди време с някакъв индиец, който беше прекарал не знам си колко безбожно много време в търсене на стария си хард диск по разни бунища, за да го намери, защото имал примерно 1000 биткоина там или нещо от този сорт. И не го намерил? Не си спомням, честно казано, но е много вероятно да не го е намерил. Да. Така че в един момент света се събуди на това нещо биткоин и решиха да участват много. Дали заради голямото количество статии в интернет, дали заради големия FOMO ефект, Fear of Missing Out, или каквото и да било друго. Но фактите са факти. Биткоин се качи като цена доста. В момента всеки говори за евентуално одобрение на ETF, Exchange Traded Fund. Защо е толкова важно да се одобри и какво означава това за цената на биткоин? Пък и на другите криптовалути. Проблема с крипто, който е и проблем и позитивен и негативен от гледна точка на това, че дълго време липсваше всякаква регулация. Когато нещо не е регулирано, ти не знаеш дали това, което правиш е правилно или не е правилно спрямо гледната точка на закона. Когато не знаеш дали е правилно или не е правилно, аз си, примерно, хедж фонд или някаква друга бизнес операция, управлявайки много пари, реално не знаеш дали можеш да отидеш да го направиш. Когато се въведе добра регулация и всичко е написано черно-бяло на хартия, можеш това, не можеш другото, вече ти се отварят вратите за парични институции. Пенсионни фондове, застрахователни дружества. Да, всякакви. И реално малко ли много се дава кредит на различните криптовалути, че вече са легитимен финансов инструмент, който може да бъде ползван от легитимни финансови институции, които са си напълно регулирани и контролирани. Българския пазар, макар и да няма толкова много на брой стартъпи, колкото има чуждестранните пазари, всъщност има много добри програмисти. И много умни хора, които работят в него. То не случайно виждаме и компании като Uber, които влизат на българския пазар, за да вземат такива кадри. Впечатляващо е, когато имаш основен софтуерен офис, но нямаш услугата в държавата. Нали? Факт. Тема на един друг разговор. Може ли ми кажеш малко повече за дигиталните валути на централните банки и какво ни очаква в бъдеще? Да, разбира се. Това са така наречените CBDC, което е реално валута, създадена от Централната банка на дадената държава, с цел улесняване на всички транзакции, които се случват с тази валута.
Например, в момента, когато се работи с кеш, ти отиваш, депозираш кеша в банката, банката изпълнява някакви транзакции, проверки и така нататък. Това е една много голяма и сложна инфраструктура, изградена между различни банки. Първо вътре в държавата, второ извън държавата. Идеята на тези стотинки, създадени от правителството, от Централната банка, е с цел улесняване на всички тези операции и намаляване на тази инфраструктура. Представи си от така, ако, например, искаш да преведеш долари от България в Великобритания, например, тези долари всъщност пътуват до Америка първо, дигитално, разбира се, и оттам се получава разрешение те да бъдат прехвърлени в Великобритания. Това е един дълъг процес, отнема известно време, между 3 и 14 работни дни, примерно, което малко или много забавя операциите на всеки един бизнес, който работи с това. Идеята на CBDC-тата е това да бъде намалено максимално много. Защото представи си в Ethereum, където нов блок се създава на всеки 12 секунди, тази същата транзакция може да се случи в рамките на 12 секунди, вместо на бизнес дни. Което би улеснило доста всички такива операции, би намалило доста инфраструктурата, която е задължително да имаш, за да можеш въобще да го изпълняваш. В същото време би улеснило и достъпа на хора, които по една или друга причина нямат достъп до банкови услуги. Това не е проблем за Европа и по-развитите държави, но е проблем за държави тип в Латинска Америка, Африка и прочие. Докато шансът ти да имаш най-елементарен смартфон, в който да можеш да изтеглиш едно най-елементарно приложение и моментално да започнеш да плащаш с него, е доста по-улеснено като процедура. Разбира се, тези инструменти идват и със свои плюсове и минуси, както всяко друго нещо в финансовата индустрия. Плюса на цялото нещо е, че, например, данъци могат да се плащат. Това е чисто в хипотеза, нали? Данъци могат да се плащат в процеса на изпълняване на транзакция, вместо на всеки равен период от време ти да си водиш счетоводство и да плащаш отделно и така нататък. В същото време всеки един долар или лев или евро, който е прехвърлен от ляво надясно, ще се знае точно откъде и как е минал, така че ти дава известна доза публичност, транспаренси, прозрачност, която би намалила доста ефекта на, как да кажа, сивата икономика. Разбирам. Това е чисто хипотетично, разбира се. Предстои да видим. Предстои да видим.